Добре, привет на всички. Тези, които не се познаваме, аз съм Мари Пешев. Да погледна. Фриланс програмист. Драго ми е да се видя с тази част от вас, които се познавам. Още по-драго от тези, които не се познавам, по една много проста причина, че не знам какво ме очаква тук. Повечето от вас са хора, които са поканени от специални хора, така че в общи линии тук случайни няма. И за това съм абсолютно сигурен. Това е една малка четка към нашия приятел Майк, който организира събитието. Темата, която аз трябва да развивам днес, е как да направим визитки на Марио Пешев. Пак аз съм Марио Пешев и темата в общите линии е тази, която е интересната в вашето мейлче до всички вас. Сега, тъй като още ни презентации няма и няма особено голяма идея за какво точно ще говоря, концепцията, да ви разкажа, е следната. Преди две срещи, ако не се лъжа, аз и Деси изнасяхме две презентации в клуба на Майк. Едната беше свързана за митовете на работата full-time от офис, която аз медитирах като фриланс програмист, разбира се, а другата беше на Деси, която вкара едни много симпатични идеи, каква точно е идеята на визитката, как точно ще изглеждат визитки, какво представляват, как се създават визитки и някакви други така симпатични неща. Деси даде идеи с, може би, световно известни визитки, типове визитки, които беше екстрактно от интернет или от нейни познати, не съм сигурен. Но това наложи идеята да се зададат едни много симпатични въпроси, т.е. как трябва да направим визитка, какво точно трябва да има на нашата визитка, как да бъде разположено и по принцип ще се радвам, който има интерес, Деси да ми помогне и да правите тази презентация на всички останали. Така че ще да видят горе-долу какво се случва. В нея има едно филмче, за което и аз не знаех, че може да си даде филмче в PowerPoint презентация, но е факт, че това разкриваше едни много интересни, новаторски умения на хората, които създават визитки и от какво трябва да избягаме всъщност. Така, този повод, още нещо, Райна, която е тук сред нас, ни раздаде едни също много хубави нейни визитки, които я представяха не като банков специалисти си сега, може Разделни. Безправни, по-зле, така че. Ни е скрит като един много такъв симпатичен човек, който просто има блог, блогът е много хубав, тя се пише в него. В смисъл, визитка, на която не пише, аз съм CTO на компанията RSMP, която владее световния мир и там господство на света. И просто пише, че тя е един съвсем обикновен човек и си има блог. Много симпатично. И оттам възникна идеята, че човек може да има два вида визитки. Всъщност, много вида визитки. Може да има служебни, може да има лични за едно нещо, може да има лични за друго нещо. Ако се занимавате с 5 неща, примерно, не знам, държите колко с пари, помислите в Майк, може да си имате една визитка за това. Може да имате визитка за блоговете, визитка за работното ви положение като Project Manager или визитка за още всеки други неща. Тоест, не е идейно да отидете с приятели да пиете бира. Всички как познават от някакви други организации, да речем блогове, Twitter, Facebook или нещо от сорта, и всички да си изтипосват с някакви блогърски визитки, а вие да си дадете тази супер професионална, която е изтипана по един много особен начин. Някой пак даде пример, че примерно, не знам, шефа на Лукойл има визитки 24 карата и ги раздава в общи линии като чипове в но в общи линии концепцията е, че такива визитки, ако пазвате с вашите приятели, те ще се сдухат и ще тръгнат. Понеже казах, че не съм много наясно какво ще говоря, най-много ще си открадни идеи от презентацията на плана, докато те има абсолютно пълното право да ми взема авторските права. Освен това, тъй като никой друг не се осмели да ме предваря, аз имам моите 20 минути и ще ги правя каквото искам. За какво ще говоря? Първо ще се върна малко на темата с теб. Говоря малко с теб. След това за поколенията. Поколенията. Мисля, малко ще се върна на темите. Малко за пътуването. Малко за смелостта. Малко за общуването и отново ще се върнем на темата, на която сме тук. Няма да отнемам ужасно много време, защото мога да говоря цял ден, обаче на вас ще ви писна. На мен не. В общи линии идеята стана. Ще правим визитки на мен. Силно ще се радвам всички останали, за които да правим визитки, да се съберем тук групово, което също беше основната идея, да си измислим някакви дизайни, някакви оригинални дизайни за всеки един от нас, просто за да нямаме абсолютно едни и същи еднотипни визитки. Малко ще ви върна отново в презентацията на Деси, която известна част от вас не са виждали. Презентацията накратко беше за 4-5 човека, които се надпревараха с визитките си, но съм сигурен, че ако наредите 5-те им визитки една под друга, няма да видите никаква основна разлика. Ама никаква. Шрифтове, подредба, информация вътре, само имената на хората, телефоните бяха различни.
Но това, честно казвам, може да не се забележи, ако имате някакъв проблем с време. Така, идеята е да си измислим уникални дизайни за всеки един от нас и да изберем какво точно трябва да пише. Нещо хитро, което човек прибере във визитника си и което прероби след известно време, да каже, това е онзи тип, който срещнах еди къде си и който се занимава с това. Защото всеки има, примерно, не знам, 10 визитки на веб програмисти. Обаче ще каже, да, този не го помня, този не го знам, този не го знам, този не го знам. Този го знам от някъде си. Това е просто ние основната концепция. И идеята беше също така да се събере всеки, тези, които имат професионални визитки, да направи лични такива или обратното, или да просто смените визитките си и групово да отидем и да направим тази подмяна. Така че, който има някакви интереси, Деси готва едни листчета, тези, които върват с анкетните карти, които са с едни много интересни въпроси, които е хубаво да си зададете, извиняйте, за вас самите. Тоест, да решите какво точно, да речем, аз гледам един тези листа, личността, име на човек, някаква длъжност, членство в организации. Тоест, името и длъжността е ясно, окей, трябва да ги има. Членство в организации. Може вашата визитка да е в, примерно аз съм член на МЕНСА България, може долу да напиша МЕНСА мембър. Примерно, аз не съм го виждал лично това на друга визитка, освен на организаторите на МЕНСА. Това е един вид оригинално нещо, което може да присъства на визитките, да се запомнят хората. Тоест не е стандартна визитка с име, длъжност, телефон и адрес. И става въпрос, че има едни такива въпросчета, които всички вие може да зададете и по този начин да измислите някакви уникални визитки. Да се радвам някой друг, ако има така идея, да ми помага, ако иска може да излезе с мен тук да се задаваме групови въпроси. Мисля, това е workshop, т.е. това не е презентация от сорта аз седи и ви говоря нещо 30 минути, а това е идея, обмяна на идеи, въпроси, отговори и нещо от сорта. Така че, в принцип, ако имате някакви превентивни въпроси, чичка някой. Също. Каква е целта на твоята визитка? Аз понеже може би не съм чел, ако някъде е пишел. Искам да направя две визитки. Едната лична, едната професионална. То това е част от workshop. Каква е целта? Това е част от workshop, да, това е концепция. Фриленсър, а другата ти е лична. Имате право да вземете един голям нож и да застанете с мен и да се опитате да разберете почти всичко за мен, което е свързано с визитките. Да знаем къв си ти и да знаем какво да правим там. Да, точно така. В смисъл някой тук, да не посочвам, имат таргет да изберат дизайна визитка и въобще не имат пратени идеи, което е хубаво. Така че, в принцип, наистина бих се радвал на някакви идеи за моята визитка, нещо оригинално, което мога да направя и което мога да напиша нея и отново казвам, искам да направя една професионална, една лична визитка. Всеки един от вас, който има желание, може да стане тук до мен или може след това просто да го обсъдим долу в кафето, просто за да се подеме тази инициатива и да може днес да обсъдим някаква част от нещата, решихме да направим едно такова събитие. Малко по-различно, да не е, както казах, ежедневната презентация, която виждаме тук. И, започвайки с обяснението, ще кажа, че аз познавам текст покрай музикалните презентации. Тъй като те имат тематичен раздел музика, са ни безкрайно умни, интелигентни композитори, които не просто сядат и свират на пианото някакви произведения, Шопена, Бетховен и така нататък, не просто свират техни произведения, хора, които никой не ги знае, а те обясняват какво точно свирят. Но това не е стандартното обяснение, което вие чувате. Тоест това не са просто думи. Аз свиря, тук едни дървета се веят, едни листа махат, нали, тук се случва, един човек ходи по една градина, пада, спъва се. Не е това. Наистина не е това идеята на тези презентации. Те ви вкарат в такъв филм, че вие просто сядате, гледате и докато тече презентацията нямате идея какво се случва. Може да ви вземе телефона, може някъде да се обадите. Има голям шанс вие да се отворите такава стая, да сте зяпнали, че наистина да разберете какво се случва около вас. Честно ви казвам, така започвах да гледам TED, абонирал съм се за там музикалните раздели и искрено се радвам, когато гледам такива презентации. И те просто казват, ние може да го свирим така, а може да направим и така. И се усеща нюанс, усеща се, вижте се хората от залата, които плачат. Просто истинско щастие, те плачат от щастие, защото не са виждали такова нещо. И в общи това е идеята на TED. След това може да се върнем на темата за поколенията. Откъде възниква цялата тази работа. Всъщност, едно изречение пак обратно. Гледам музикален раздел, защото се занимавам с музика. Коверист съм на една реги група и на една рок група. В общи това е някаква част от моята концептуална насоченост и примерно да речем, че ще се радвам на някакви моите визитки да има нещо свързано с музика за мен. Тоест, нещо, което ме отличава не само като да речем IT специалист, но и като IT специалист с интереси в нещо друго.